Здравейте! Това е една много интересна игра. Казва се Tactical Nift System. И сега ще започваме да играем. Така. Това са сървърите. И... ето. Да го видим. Окей. Ready. Ето. И... И така, започваме. Бях спрял на пауза, за да... Не чакайте. И... така, тук май имаш... Така. Така. Газ в бутилка. Играта е много интересна. От Steam е. Оттам може да се я вземете. Окей. Уиен. Да, победихме този сървър. Не знам колко. Сега съм ченге. Така. Аха, започваме. О, боже мой. Сега тук са падни голямо колено. О май гад. О май гад. О май гад. О боже, сега направо, не знам. Се заколим направо. Добре, аз чем метата. Айде, застрелям. Така. Имаш едни много интересни сървъри. Ох, ли бяха те... Много бяха интересни, честно. Да, ето и. В сървъра обаче почти няма никой. Супер. И сега трябва да чакаме. Са напълни с хора. Какъв добър полицай. Абе, аз съм свикнал да бъда терорист. Хайде, хайде. Зарежда. И ще се върна, когато мине времето. И така, хора, почти мина времето. И готово. Готови сме. И сега ще бъдем... Бая, ще бъдем... И да не забравя, абонирайте се. За мен, добро. Оп. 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 Започваме. Добре, аз бъда драйвер. И 5, 4, 3, 2, 1. О, да. Ох.
О, по-лош шофьор от мене просто няма на този свят. О, най-накрая. Уин! Идея, спечелихме! Супер! Супер! О, дали сега се бъде шофьор? Еди. Да видим какъв се бъде. Играта е много яка, честно, на този мап точно. О, този път се возя, окей. А, тия са пред нас. О, какви... Ай, чао. Слизам от тук. О, боже мой! Те са ме сгазят! Уин! Ние печелим, сгазахме го, не. И така... Така, почваме. О, да, пак. Пак карам, пак се възя. Правите, че не могат да карат, бе. What the fuck is this, bro? О, слизам от колата, просто няма как. Се открадим, бе. What the? Вай. Окей, чек. Оттам ли, мен? Окей. Минахме за стил. Айде, айде! С десен бутон на мишката може да свирите. Морате. Оле, майко. Супер, бе. О, то с как се е разбил. То от нашите. Ай. Ай. Как кара то, не? То са от нашите. Ето като сте. О, не, загубихме. О, умряхме. Умряхме. Супер. Загубихме. Много супер, пак ска. Добре, ето. Бах ти, ето, с ко прави, бе, той не му е към много звяра, бе. И за съжаление ме убиха.
И хора, това беше от мен. Ако искате още епизоди, пишете. Айде, чао!